Сега при мен в студиото е Георги Киряков. Добър вечер. Добре зашли господин Киряков. Добър вечер. Политически анализатор, с който продължаваме темата, която започнахме и преди малко, тук с господин Костадинов. Има ли бъдеще за партиите, ако субсидията стане един лев? Бъдеще за партиите, докато има демокрация, има. Да. Най-малкото, защото демокрацията изисква многопартийност по някакъв начин. Независимо дали са 2, 3, 5 или 300 партии, без значение. Ако има една партия, няма да е демокрация, въпреки всичките, да. наш опит, който имаме от преди. То, между другото, и преди 10 ноември имаше няколко партии, макар и казионни повечето, освен единствената. Не спомням си без НС и така, да, тода... да. А, но, пак казвам, докато има демокрация и демократични институции, ще има и партии. Независимо yeah. как са финансирани, защото очевидно, когато задавате този въпрос, задавате и въпроса за финансирането на пара. Така е, да. Та, mm. това е. Няма но да, той да поз... проблема пострадат Проблема с партийното финансиране не е от вчера, не е от днес. Непрекъснато така на периоди се повдига този въпрос. Правиха се референдуми, знаете. Да, така е, но в повечето случаи темата е така търпяла изключителен популизъм. Да не говорим, че през годините, в които е повдигана тази тема, партиите са били заклеймявани като развъдници на корупция, като развъдници на mm -hmm. защита на олирархичен модел, някакъв, на правене на политика. И е неизбежно хората да се остане с впечатлението, че субсидиите не са нужни на партиите, защото те така или иначе си взимат от някъде. Си. Да, ли? защото той, господин Цацаров, цитирам по памет, каза, че а, така. Финансирането на партиите е доста сериозно, защото има финансиране отвън, което е колкото субсидията горе-долу. Не е проблема в финансирането отвън. Проблема е в непрозрачността на финансирането. Е, от, да. От, друга, от една страна. И от друга страна, дори да е прозрачно, остава непрозрачно искането М -м. на съответния даряващ. В кавички. Срещу тези пари какво получава нали, в замяна? Какво законодателство? Каква обществена поръчка? Какво решение на Общински съвет? Без значение за какво става въпрос. Въпросът е, че такъв тип финансиране винаги върви с оговорката, че трябва да има нещо срещу него. Затова имало периоди, разбира се, в демократичната история не само на България, но и на Европа. В които партии са се създавали и са се финансирали от членски внос. Но тези времена отдавна са минали. Много, трудно, да. и много отдавна са минали, и много трудно е в момента да партия да бъде финансирана от членски внос. Макар, че във всеки устав на партия има фиксирана някаква сума. Макар, че във всеки устав партиен има условия, ако не се плати членския внос в рамките на едни колко си месеца, съответният член няма право на глас. Или след примерно 6 месеца не плащане на членския внос отпада автоматично. Но няма, така аз е, не да. познавам партия, която да си е позволила да махне приети членове заради неплащане на членски внос. Например, Крум Зарков днес в парламента казва, че ГЕРБ и ДПС се опитват да приватизират политическия живот в страната. А, не знам защо БСП е толкова... Естествено, аз знам защо скачат толкова зло, буквално, като зло куче някои скачат по тази тема, да. защото те ще останат в един момент без пари, като опозиционна партия. Да не говорим, че Корнелия Нинов в момента се опитва да се разграничи от основните спонсори на партията БСП. Заклейми ги като зад колисие в собствената си партия. И, нали, постави си за цел да, да, да се изчисти от това зад колисие. А това са хората, които години наред финансираха неспецифичните дейности на партията, включително и по време на избори. Затова е странно, сега, че изведнъж БСП се оказаха на страната на доброто един вид, при положение, че толкова години се възползваха от това зло, както Преди те самите го Преди малко тук беше, вие се видяхте с господин Костадинов, той каза, че лошото идва от това, че вече няма да има средства за телевизионни изяви, за публикации в така големи издания които струват доста пари и това може би да така да ограничи доста от по-малките партии. Уверявам ви, че дори при 11 лева субсидия, да. т.е. на глас за партиите, дори и при 13 лева, които взимат от няколко години насам, пари за меди няма. Угу. Тези пари стигат единствено и само за издръжка на партийни Апарата. структури. Не само на апарата, говорим и за партийни структури по места, за дейности по места, които се извършват. Е, Да, това имам предвид навсякъде. Те са клубове. Клубове, организатори, и така консумативи, каквото се сетите. Коли, Коли така, Коли, разбира да. се, апарат, който не си работи mm. в централата на партията, който не е малък. И независимо дали партията е малка или голяма, тя се нуждае от, от едни и същи средства за финансиране на тези специфични Ама вие за вие видяхте дейност. колко партии с средства не успяха да постигнат особен резултат на изборите. Да речем един Минчо Христов почти без никакви средства успя да вземе доста сериозен процент. Доста сериозен... Гласове по-скоро, не е сериозен процент. Доста гласове. 30 хиляди гласа, доколкото имам да. някакъв спомен от тогава. То макар да беше скоро. Да, това си много, и малко, разбира се, защото са абсолютно недостатъчно за каквато идея... Какъвто идея е шанс да, да влезе в Европарламент като независим кандидат. И все пак, на фона на това, което той е, има като възможности, огромен резултат, наистина, да. значителен. Но това Абе... показва, че има има ниша за такъв тип хора, за такъв тип идеи политически. И, и това трябва да се поощрява е, от обществото през е, държавно финансиране. Защото в крайна краща не държавата ги дава тези пари, дават ги да накопатците през данъците, които плащат, независимо дали преки или косвени. Всеки данъц. Един. Да, защото това е отделено от държавния бюджет, който се формира от нашите данъци. Днес, например, беше интересен коментар, че ГЕРБ са приели предложението на Движението за права и свободи за открито финансиране на политическите партии. Отворено по-скоро. По американски модел, както да. каза ДПС, само че с много ориенталски привкус, защото много добре знаем ДПС каква партия е какъв тип политики провеждат не само в собствената си партия, но и извън нея, и в рамките на управлението, и като опозиция, и като управление, какъв тип по места, политики по места провеждат да. и какво е отношението им към политическия процес като цяло и към финансирането на политическия процес, не само в собствената им партия, но и в страната. Знаеме изказванията на Доган през годините за да. разпределението на порциите, за баницата и така нататък. Изобщо този циничен, това цинично, цинично отношение към политиката естествено е част от а, аргументите на хората да така гласуват е. за премахване или за намаляване на субсидиите. Но въпросът тук трябва да е ясно да се каже, че е принципен. Добре, защо толкова Той е бързо решиха да, този въпрос да се предвижи? Той години наред ле. Нали, знаете, пля, Имаше референдум и така нататък. И изведнъж сега Бойко Борисов се появи в парламента миналата седмица, една сутрин, ни каза субсидията един лев и тя става веднага един лев. Не трябваше ли да има някакво обсъждане, да, да се съберат, да, те даже се отказаха и от консултации, някои от партиите не желаяха да комуникират помежду си. А, беше пожарна реакция заради разкритието, в кавички да. разбираш, защото някой е подхвърлил подобно разкритие от шоуто на Слави Трифонов, че партиите надвзимат от да. това, което им се полага по закон. Оказва се, че това е някаква методика, която не е точна, не е правилна и наддава на, на, на партиите. Добре пари, да елиминират тене... методиката, защото защо така изведнъж бързо преди местните избори точно решиха да го направят? Това не е ли опит за заличаване за малко на ролята на БСП в местните избори? Не съм сигурен, че само на БСП, защото от намаляването на субсидията от 11 или 13 на 1 лев ще страдат и други партии. Да, така и воля... Да. А, така воля, така и не, че приключва политическия си път. Така ли мислите? Да. Разбира се, видя се първо и на европейските избори. Каквито и опити да направи председателя на партията да спечели... Люпен и така нататък. Да. И всякакви такива. Появяване на някакви митинги националисти в Милано намаляване в деня на, на изборите, намаляване на бензина на 1,99, вижда се, че поведението му е ясно различимо от обществото като неправилно, т.е. нежелано да. и, и, и някакси му показаха пътя <към>, към вратата. Е, иначе пък ще имат безвъзмезно, историята. безплатни офиси, ще им се дават на партиите, според мен, Дастоянова. Между другото, господин Костенилов беше абсолютно прав за едно. Да. че а, общинска и държавна администрация, ако не искат а, или ако искат да ти скроят номер, а, винаги могат да го направят. Да, измислят всякакви поводи или всякакви врътки, за да те, Да не ти дадат офис в случай. Също съм запознат с някои такива случаи, в които казват, а, нямаме в момента подходящ за вашата дейност а, да. сграда или помещение, което да ви предоставим. Или... И имаме на едни какви си места, които или са прекалено малки, или са прекалено отдалечени, или изискват огромна инвестиция от партията за ремонт. И това се прави съвсем умишлено. Ако не. ти не си удобен на съответната местна или държавна власт, ако ти искаш да направиш компромис с не. съвестта си, с идеите си, с политиките си, с целите си, те ще ти предоставят някакъв офис. Или ако не ти предоставят, ти, ти ще се принудиш да плащаш на публичен, на, на такъв на пазарен найем, някакво помещение. Или някой да ти дава парите, или да ти плаща найма, т.е. някой бизнесмен в случай, и това се е случва много често, или политик с възможности, да ти плаща найма и така. И срещу това да получи партията ти буквално. И още това е първата, първата, спънка, първото препятствие пред нововъзникващи партии, каквато е възраждане на Костадин Костадинов, а, за развитие на партийни структури, за развитие на политическа дейност като цяло. Освен, че а... Саша ще намалят субсидиите и съвсем а, ще... Да, и в същото време ДПС се поиска да отпадне таванът за дарения на партиите. Дали това ще стане, не знам. Окей, okay, той сега няма таван за дарения. Аз ще ви кажа една схемичка, която е световно известна в България. Ето си има, реално погледнато има някакъв таван. А, зад всяко физическо лице, което е дарило някаква сума, винаги стои някой корпоративен субект, да. който е дал тези пари на това физическо лице. Дали ще са 500, 1000, 2000 или 30 лева. Случва се, разбира се, и в определени партии да се даряват по 5, 10, 20 или 100 лева, но това са мал, ма, малко случаи. В да. партия, в която видите голяма, а, голяма сума от дарения, бъдете сигурни, че за това стои такава схема. Защото е забранено юридически лица да даряват, а съответното юридическо лице разпределя някаква голяма сума на n броя физически лица и те даряват от свое име. Които на... са зависими от него и няма как да бъдат. Работ... Ръб... Работници ли да. ще са близки или ще са без значение зависими по някакъв начин, действително. Ето ви една схема за финансиране а, непрозрачно. Въпреки, че формално може и да е прозрачно. Сега тази схема ще си остане с допълнението, че прозрачно ще се финансира съответния юридически субект, който има някакво влияние. Или върху който партията да, има. Защото тук, е, да. тук, тук не е въпроса само до това, че някакви олигарси ще, ще придобият влияние върху дадена партия. Така е партиите вече имат, те отдавна всъщност имат влияние върху олигархични структури в страната. По поред причини. Най-вече заради това, че държат властта в себе си. Държат репресивния апарат в ръцете си. Който репресивен апарат може да те облагодетелства от една страна, но може да те унищожи от друга страна, ако си някакъв бизнес, който иска да се развива нормално в страната. Така е, но има и нещо друго, защото ето сега в... Почивните дни се проведе и конгреса на БСП. Според вас, на къде тръгва БСП след тази реч на Нинова и след намаляването на субсидията? <coughs> Те имаха там вътре хора с така солидни портфели, както каза тя? Първо, от една страна е странно, <coughs> че г. Нинова се а, конфронтира с хората, <coughs> на които разчиташе да я изберат за председател. Да. Но това за много от лидерите е нормална практика. Не казвам, че а, дали е добра или лоша, да. това е нормална практика. Да се дистанцират от а, а, хората, които са ги докарали на власт. Между другото, това е практика позната и от а, национал партия в Германия, по времето на Хитлер. Хитлер има един ден, така наречен нощта на дългите ножове, в която той се отървава от всички хора, от които в миналото... Дали ще стигнем до това, да. Разбира се, че не, но в... тук в, в демократичен порядък можеш да ги отстраниш от политическия живот, като а, намалиш влиянието им в съответните местни структури или изобщо премахнеш влиянието им, като просто махаш хората, които да. те са назначили на съответните места. И правиш нови събрания, разчистваш буквално, разчистваш терен от да. тези хора от хората на тези е, хора с портфейли в БСП. Но е, това всичко и прилича на някаква форма на костовизиране на БСП. Костовизиране, защото по, и да. по време, на времето Костов правеше същите е, номера в СДС и след това си направи собствена партия, за да буквално да няма е, конкуренция. Но избегна се и да няма, обаче един да изблъсък, който всички очакваха на Конгреса. Избегна се с защото още от началото стана ясно, че процедурно няма да могат опозицията да, да наделеят а, при конгрес, който е доминиран от а, членове да. и делегати буквално на а, ръководството. А, и второ, при положение, че Корнелия Нинова отказа да подаде оставка официално, т.е. тя я е подаде формално, но след това е оттегли преди още да е започнал какъвто и да де е дебат на самия Конгрес. Да, според вас какви могат да бъдат следващите ходове на партийната опозиция в БСП? Единият вариант е помирение, както призоваваха да. част от а, ръководството на БСП. Другият вариант е разчистване на сметки и а, е, покрай Конгреса а, прот... вътрешно партийните противници си разкриха буквално позициите и картите. Видяха се кои са основните. Така, герои е, и кандидати за да. временен или за постоянен лидер. И това е втория вариант или втория път, по който може да тръгне партията. Разчистване на остатъка от опозиционност в БСП, което обаче означава капсулиране на партията в рамките на някакво ръководство, бетониране на това ръководство за дълъг период напред и избор на следващи председатели единствено и само от тесния кръг е, около настоящия лидер което ще бъде пагубно за БСП, защото ще маргинализира и ще я сведе, вероятно, до рамките на няколко процента влияние в обществото. Но това ще отвори, между другото, полето, лявото поле, да. за нов ляв политически проект. Тали ще е съвременен, модерен, без значение. Така както, между другото, се случи в Дясно, с разчистването покрай разпада на СДС и създаването на десетки този... нови десни партии. Това е този проект до изборите, дали ще бъде реализиран? Не, няма. Това е по-дългосрочен проект. Най-вероятно ще чакат съвсем да се а, така... А, нещата да се влушат в БСП, че наистина да, да дойде Левия... Да се появи необходимостта отново. То необходимост има вече. Въпросът е, че дългосрочно това трябва да, той, трябва да се изчака малко, да се случи, да случат определени събития, за да се стигне до момента, в който да се появи е, Левия Бойко Борисов в лицето да. на Радев в лицето <coughs> на Майя Манолова Лиша, без значение. Които да вземат тази ниша, която в момента БСП... Да, опорито това се е... говори за кметския пост на Майя Манолова тук да. в столицата и аз мисля, че това не е за пренебрегване. Разбира се, защото тя е доста популярна не само в София, но и да в цялата да. страна, проведе няколко ключови за българското общество акции да, да. нейни, свързани с кредитирането от една страна, и с тези кредитори малки, които тормозят хората Я ситуация. И доста на Горанов пътова с влака. И с, да, с нали, София, доста така сериозно се взе и с надписването на сметки, и с какво ли не, и с съдебните дела, които се водят срещу хора по страната топовикация. Така че популярността е така гарантирана и гарантира по някакъв начин а, възможно, възможностите и да, да получи един много добър резултат на изборите. Да не кажем, че е възможно и да спечели ни избори кметския в София. Въпреки, че София е, както казваме и ние анализаторите, синя крепост от а, началото на промените. Но нищо не се не Кандидат за кмет никога не е успявал. Може ли да стане? <laughs> Възможно е, въпреки, че накрая, ако има балтаж между десен кандидат и ляв кандидат, най-вероятно повечето софианци Ще спечелят, а... ще подкрепят десния. Да, ще... Да, ще... Щипка, с щипка на носа ще отидат и ще пуснат бюлетина за десен кандидат. Да. Но все пак не се знае. Зависи от поведението на БСП, зависи от кандидатурата на Майя Манова, Дали ще е не независим подкрепен от Е, Тя не иска партийна подкрепа и ако, ако, ако евентуално се явява като кандидат за кмет. Независим. Тя ще се яви като независим кандидат. Нема е, независимите кандидати да. аз не мога да разбера как. Е, ето, Румен Радев е президент, независим кандидат, инициативен комитет, да. който беше подкрепен от БСП и спечели. Но спечели не заради БСП, а заради това, че е Роме Радев. Така, че, че Майя е Манолова тец, може така. да спечели за това, че е Майя Манолова. Точно така, с подкрепата, разбира се, и на БСП. Но как... и с подкрепата на много граждани на София. Какво, които... какво според вас, понеже нямаме много време, ще стане с така Останалите политически структури в българския парламент, атака за воля говорихме, НФСБ, ВМРО. Атака е доказала през годините, в които е част от българския ли? че има инстинкта да оцелява във всякаква mm -hmm. ситуация и във всякаква политическа конфигурация. Yeah. А, Независимо от това с кой ще се коалира, за сега слуховете са, че ще се коалира с воля. Т.е. това означава, че е възможно и воля да оцелее заради това, че се коалира с атака. А, така че за атака можем да не се притесняваме много. Политическото бъдеще на атака е възможно да днес, е, вне, е Днес внесоха анекс към договора с, с Северна Македония. Какво включване мога да ви кажа, но... Е внесен в българския парламент този анекс. От АТАКА. А, това атака, това да. съм го пропуснал, но вероятно е свързан с... Не, понеже вие казахте, че те оцеляват винаги. Ето сега, а, ще, намерят, да, ще да. намерят пътя към оцеляването, почти сигурно. Дори mm. да пропуснат един мандат, в следващия може и да са вече готови да, да се върнат. Но, между другото, и ВМРО е същата партия. Години наред тя пропускаше парламентарно представителство заради лоша конюнктура. Не. Обаче се оказа, че са достатъчно устойчиви, достатъчно гъвкави и е, достатъчно упорити в постигането на целите си, че да изчакат, и буквално търпеливи, че да изчакат момента си, и той дойде. С обедени патриоти, е, с вълната патриотичната, която заля Европа така или иначе, е, е, и Вемеро се оказа една от е, печелившите от е, тази конюнктура партии. Да. Това може да продължи дълго време виждаме, че успя включително самостоятелно като ВМРО да излъчи евродепутат, което малко парти са способни. Един последен въпрос, за който ще ви помоля за кратък отговор. Новият посланник на Съединените Американски щати в България, Херо Мустафа, е кюртка по происход. Това би ли се отразило на така отношенията ни с Турция? На отношенията ни с Турция не знам, но това е провокация а, в отношенията между Съединените щати и, и Турция. И Турция. При всички положения. Защото Турция е имала винаги голямо влияние на Балканите. Има достатъчно много мисиомански общности yeah. на Балканите, сред които Турция е буквално държавата майка. А, и това е доста сериозен, провокативен а, сигнал за управлението на Ердоган в момента. И за лошите отношения с Съединените щати. При всички положения в този контекст и в контекста на споровете, които има Турция в Съединените щати, това означава промяна на външнополитическите цели на Съединените щати на Балканите. И не само на Балканите, и в Близкия изток. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. Ще се видим в най-скоро време отново, за да продължим господин Киряков този разговор. Престои ни горещо лято. Очаквах, че ще бъде хладно за почивка, но се оказва, че слънцето над политическия живот ще грее с голяма сила тази година. Благодаря ви много.